Здравейте! По традиция на 14 февруари влюбените двойки влизат в театър Българска армия с един билет за двама, който винаги е струвал точно една целувка на билетната каса. Но извънредната ситуация през последните години промени не само броя на зрителите в театралните зали, а и броя на целувките и прегръдките между хората. Едно нещо обаче със сигурност няма да се промени и традиционният подарък за влюбените от театър Българска армия. През 2022 година любимата традиция за всички приятели на театъра продължава, но правилата за участие са различни заради мерките покрай коронавируса. Тази година влюбените двойки отново ще празнуват в театър Българска армия, но влизайки с общ любовен сертификат и общ билет за спектакъла «Една нощ с теб» с участието на Стефка Янорова и Георги Кадурин. Само на 13 и 14 февруари всички влюбени двойки, които заедно дойдат на касата на театъра, ще получат без тест своя специален любовен сертификат и два билета на цената на един. А за още новини от сферата на културата, четете сайта на Информа.